Коя е за вас най-голямата изненада, господин Стойчев? И след това ще коментираме и цитирам ваши колеги. Най-голямата изненада в това правителство. За мен няма някаква, кой знае каква съществена изненада. По-скоро интересен подход към едно или друго назначение. Но съществена изненада не бих казал. За Красимир Каракачанов беше ясно отдавна, че това е негов детски блян да стане министър на отбраната. И въпреки, че имаше различни съпротиви срещу това, в крайна сметка се постигна, така че не бих го окачествил като изненада. Добре, за това ще говорим сега, след минута, но преди това искам няколко цитата. Първо, разбира се, от социалните мрежи, Николай Слатински цитира свой приятел и казва: новото правителство е представител на извадка на онези прослойки, професии и политически кръгове, които спечелиха прехода и спечелиха от прехода. В Twitter Радан Кънев казва: Борисов 3 в 140 знака, отказ от реформи, властта поделена между Цветанов и Пеевски, патриоти в кавички дават министерство на концесия, за забележете, на олигарси. Това е много интересно. И накрая малко по-подробно от професор Евгений Дайнов. Той казва: погледнато от към идеология, правителството е катастрофално, защото е автентично антидемократично. Повечето министри в него споделят съвсем искрено идеологията на неравенство, т.е. че по-силният е в правото си да тормози по-слабия. При патриотите в кавички това върви по линия на грубата сила, презрение към правата, който си ги знае нагъл, и Булгар-Булгар. При консерваторите в кавички по линията на Байтошовото: който има пари, той решава. Какво ще ми решаваш ти, бе, като нямаш пари, край на цитата. Бойко е и в двете идеологии едновременно. Иде вахханалия от произвол. Не си правете никакви илюзии, казва във Фейсбук професор Евгений Дайнов. Сега започваме с политолога Стойчо Стойчев. Големите изненади. Аз казах, че първите реакции на големите информационни агенции, и това беше очаквано, е по повод на влизането на националистите в правителството. Това за Европа какъв знак е? Виждаме какво става във Франция. Всички бяха настръхнали от възможността националистката Лю Пен да влезе. Тук влизат Каракачанов и Симеонов едновременно. Основното притеснение по-скоро е по отношение на атаката, тъй като за външните партньори на България атака е по-скоро носителът на това дясно екстремистско говорене, което може да се окачестви като крайно в Западна Европа. Но същевременно виждате, че атака не присъства осъзнаемо в изпълнителната власт. Волен Сидеров остава в парламента. Пък и съвсем скоро външните партньори ще видят, че екстремизмът на атака и на Волен Сидеров са само един етикет, който те сами си лепят, за да печелят гласове. И че всъщност по отношение на политиката няма да се случи нещо съдържателно драматично, което да разклати доверието в България. Аз не съм толкова притеснен от присъствието. Друго въпрос е, че атака е пряк проводник на руските интереси в България. Ами ако гледате руските интереси, техни проводници могат да бъдат намерени навсякъде, не само в Атака. Каракачанов дава едно интервю пред руска телевизия. Всъщност при него има и друг проблем с така наречения допуск заради агентурното му минало. Или мечтата да стане министър, много хубаво, обаче... Чисто формално той ще получи допуск без никакъв проблем, защото като министър има право на такъв. Друг е въпросът до каква степен, да кажем, американците ще вярват и ще споделят натовски тайни с него, при положение, че има такива съмнения. Но това ще проличи по-нататък. Така или иначе, България не е гвоздия на НАТО срещу Русия или в региона. Не смятам, че ще бъде нещо, кое знае. Дали Каракачанов няма да се откупи, като направи сделката за F-16? Предполагам, че не. Вече бяха дадени заявки за Грипен. Тази сделка, разбира се, тя ще остане далеч от публичните очи, защото се провежда по специални процедури. Но пък специалистите казаха, че Грипен е на първо място и това точно беше така направено от точно правителството Герджиков. Ако в момента новият екип в Министерство на отбраната тръгне да променя този избор, това по-скоро означава, че до края на евентуалния 4-годишен мандат няма да има сделка. Така че това означава наистина още едно голямо протакане във времето. Те могат да кажат: не Грипен, ние тъй като искаме да имаме евроатлантическа. Няма значение какво ще бъде казано, вземаме F-16, радост за американците.
крайна сметка това не зависи толкова от министъра на отбраната, колкото от министъра на финансите, защото парите не ги дава министъра на отбраната. Другият проблем е Валери Симеонов. Този, който каза, нали, също националист, каза нещо много по-важно. Кой беше казал всъщност за ракетите по турската граница? Симеонов. Второто, което каза, е, че българите в чужбина много-много да не ми се моткат в краката и онези кадри по българо-турската граница с бабата. Ами, сега... Това е заместник министър-председател на България вече. Да, разбира се, тези неща не са никак лицеприятни. И аз по-скоро очаквам да видим една трансформация в неговото поведение, макар че до тук това, което демонстрира Валери Симеонов, е на доста прям човек. Той говори това, което мисли и действа така, както сърцето му очевидно повелява. И надали ще влезе в някакви рамки от висотата на поста, който ще заема. Но пък същевременно, какво да кажа, това не е и толкова радикално. И какво по-радикално? Ами, ракети, бабата и българите, пак които казвам, се мотат в краката. Това са етикети, които тези хора се лепят, за да привличат гласове. Когато се опре до реална политика, винаги радикалите поумекват малко. Дайте им толеранс от 1-2 месеца, да видите как ще почне да се държат. Най-малкото администрацията в тези структури изключително много смекчава всякакви воинстващи опити за промяна или за нещо друго. Интересни са новите лица, изненадващите. Нено Димов, който изведнъж се оказа, че е патриот, а всъщност е известен с антиекологичните си убеждения и дори вече днес се появиха, да ги наречем, спекулации или мнения в социалните мрежи, че може би той е на този пост, за да разреши втората кабинка над Банско, нещо, което Пип, Цеко Минев и така нататък отдавна искат да бъде направено. Аз не знам дали това ще се случи, но ако гледаме на Нено Димов през политическата призма, той е ръководител на Института за дясна политика, който през последната година се превърна в идеологическия think tank на коалицията между ГЕРБ и патриотите. Неофициалната. Разбира се, да. По-скоро той е нещо като спойка за тази коалиция. Събира ги заедно. Смисъл? Какво точно? Ами в чисто идеологически аспект. Виждате, че ГЕРБ започнаха да говорят все повече за консервативни ценности, като България над всичко, като религията. Да, Орбан като цяло е образец за подражание на тази линия, на патриотично-консервативната. Не е лошо да се вижда какво става напоследък с Орбан. Сега, разбира се, мнозинството от държавите, поне в Европейския съюз, споделят по-либерални ценности и той няма как да не остане в изолация в тази позиция. Сега, доколко това ще бъде работещ вариант за България, ние ще... Добре, а защо ще точно отвъд идеологическата спойка, както вие наричате Нено Димов, все пак той влиза в едно министерство, което е изключително чувствително. Ани, нека да не забравяме. Ами защото има опит в това министерство. Той реално е бил заместник министър на екологията по времето на Костов и с такава експертиза разполага. Евдокия Манева, май би. Мисля, че да. Е, въпросът е дали еколозите няма да реагират. Но това ще се види. По-скоро зависи от действията. Надали еколозите ще тръгнат на нож с него само заради кандидатурата. Все пак, ако беше, да кажем, назначен за министър на екологията кмета на Банско, това би било... Верно, той е от ГЕРБ. Било провокация, но сега Нено Димов не е чак толкова провокираща фигура. И трудно е да се преглътне за министър на екологията човек, който е абсолютен противник на глобалното затопляне. По-интересно е името на министъра на икономиката, приемника на Лукарски, Караиванов. Публиката си спомня, че той нямаше нищо против приватизацията от колко бяха 3-ма или 4-ма 19-20 годишни старозагорски младежи за 20 милиона на дипломатическия клуб в Бояна. И дори да си спомням, че не друг, като Томислав Дончев каза в едно телевизионно студио, че според него това не е редно. Ами, това затвърждава, поне ако тръгнем по тази линия на разсъждение, затвърждава убеждението, че Министерството на икономиката, освен да управлява няколко държавни предприятия, нищо друго съдържателно не може да свърши. И въобще самото му съществуване е под въпрос.
с назначаването, ако нали, се дистанцираме отвъд всякакви неформални зависимости на шефа на агенцията по приватизация за министър на икономиката, това означава някакъв, може би, стремеж да се раздържави собствеността и в оставащите държавни предприятия, някои от които доста големи и структуроопределящи. Вече кой ще ги купи, е въпрос не толкова до политологията, колкото до криминалните пазари, разследващо журналистика. До толкова, доколкото при дипломатическия клуб се появи зад тези трима младежи сянката на Пеевски, по някакъв начин това е така жълта лампичка. Ами хората с такива големи финансови възможности в България не са много, така или иначе, да си купуват такива големи имоти. И случайно може да се окаже. Какво предстои да се приватизира, апропо? Ами не знам, но списъка в активите към Министерството, което Министерството на економиката управлява, е доста голям. Например, Техпарк София е един от тях. Апетитен залък. Накрая, Министерството на образованието ще бъде управлявано от Красимир Вълчев, който има опит в това министерство. Някои казват в тази сфера, че не очакват от него така необходимите реформи в образованието. Но той пък стана известен с скандала там за поръчаните за 2 милиона, какво беше, запалки, стрес. Ами Красимир Вълчев познава изключително добре системата, цялата система, защото той е финансирал и бюджетирал тази система години наред. Както на средното образование, така и на висшето образование. Изключително добре пласиран в професионалните среди. Много балансиран в своето поведение. Отличен опит го казвам, защото го познавам, бих казал, добре. Въпросът е, ще направи ли той съдържателната? Безспорно, много добър финансист, затова няма спор. Дали ще направи тази реформа, която е необходима в съдържателната част на българското образование? Реформата ще се прави в парламента от Милена Дамянова, с която Красимир Вълчев е в много добри отношения. И ако създадат действително работещ механизъм, защото те двамата имат добър синхрон. Какво тя ще бъде председателка на комисията? Най-вероятно. Реформата ще се случи. Така че тя от една страна в парламента и той в Министерството на образованието биха могли да действат изключително синхронизирано, за да прокарат тази реформа. Вече доколко самата реформа е окей и е добра за образованието, е друг въпрос и би трябвало да бъде поставена много широко публично експертно обсъждане. И най-вече да се види дали тези хора, които са от 20 години в Министерството и пишат програмите, са готови за нещо по-революционно. Изненадите от ГЕРБ, Цецка Цачева, Лиляна Павлова... Ами, Лиляна Павлова беше, как да кажа, отстреляна доста успешно с няколко умели скандала. Гвоздят, разбира се, беше драмата с нейните чанти, колко те струват. Веднага се подаде Борисов на тази провокация. Няма как, действително. Така че тя в момента, вместо да се занимава с магистралите, ще организира едно председателство. Разбира се, то ще свърши до година лятото и след това този портфейл остава малко безпредметен. Това от една страна. Но от друга, създаването на министерство с министър, а не на вице-премиер, също е проблематично, защото ако тя беше просто вице-премиер с ресор европредседателство, нейната роля ще бъде координационна между отделните министерства. А сега всички административни тежести се появяват. Сега изключително голям административен хаос ще настане със съставянето на новото министерство, промяна на нормативна уредба, което ще изгуби време и ресурс, който иначе би могъл да бъде използван съдържателно. На правосъдието? Ами, очевидно реверанс към госпожа Цачева, която... Утешителна награда, както се казва. Да, и същевременно това означава, че няма да наблюдаваме, поне през този мандат, опит за реформа в съдебната система. Тя не е политик, който се афишира с подкрепа към подобна съдебна реформа. Още повече тя в едно посещение в Китай беше казала, че в България съдебната реформа е приключила. Това беше миналата пролет, ако не се ако лъжа. Ако мисли по този начин, очевидно няма какво тягу да реформира. Господин Стойчев, много набързо, като влязохме в темата за съдебната реформа, днес Корнелия Нинова сякаш отново отбеляза червена точка, като каза, че тя е била в ЦУМ, в кабинета на Гергов, но пък с главния прокурор Цацаров се е виждала при него в прокуратурата. Друг въпрос е дали тази среща е била обявена предварително публично. Какво става с скандала ЦУМГейт, Цацаров, Гергов? Виждате, че скандалът е изключително неприятен и ако той се беше случил в страна, в която има критична маса, гражданско самосъзнание,
всички участници в този скандал, поне тези, които вземат публични длъжности, трябваше моментално сами да напуснат въобще политиката и съответната там област, която работи към съдебната система. В България на това се гледа доста безкритично. Много по-големи критики бяха отправени към Лиляна Павлова за това, че имала чанта за 3-4 хиляди евро, отколкото за милионите натиска и нерегламентираните контакти, които се случиха в ЦУМ. Уви, в нашата страна такива неща не раждат критична маса на недоволство. Други са по-социални, по-битови проблемите, които могат да сринат кариерата на един политик или магистрат. Такъв е материала, както беше казал някой. Такива са даденостите социално-обществени. Апропо Корнелия Нинова, утре Красимир Янков от изпълнителното бюро на БСП ще ми гостува и ще говорим, разбира се, и за това какво става вътре в партията, защото явно там има също трусове. Но сякаш Корнелия Нинова печели от това постоянно развитие на скандала. Ами, тя доста позитиви натрупа през последните месеци от своето председателство. Очевидно се опитва да направи голяма мащабна промяна в БСП. Дано да е стигнат усилията, защото България би спечелила от едно реформирано, но модерно социалистическо движение, като алтернатива на модела ГЕРБ. Защото към момента виждате, че всички алтернативи на тази коалиция, която ще избере кабинет утре, са по-лоши. Uh-huh. Така че стискаме палци на госпожа Нинова. Чи интереси минават през това управление според вас? Защото има още много неща, които трябва да бъдат решени, и то бързо, освен самолетите, трябва да бъде Московски, трябва да реши въпроса с концесията на летище София. Там има скандал в скандала за допуск до информационната система. Но кои интереси минават през това управление? Не са един или два. Борисов се доказа като политик, който успява да балансира между много и разнопосочни интереси. Ще има за всички по нещо. И накрая, какво очаквате от Слави Трифонов и неговия протест утре? На няколко пъти вече имах повод да кажа, че настоящото мнозинство и кабинет, който ще бъде излъчен, имат всички шансове да изкарат 4-годишния си мандат, с изключение ако няма много силен натиск извън парламента от улицата. И за момента най-голямата такава алтернатива идва от потенциала, който за протест, който Слави Трифонов може да генерира, и партията Възраждане, която той е припознал очевидно вече като партия носител на тази електорална вълна. За утре има планиран такъв протест. Социалните мрежи се събират лайкове и подписи. Разбира се, между потенциал за концерт и потенциал за протест. Оставете концерт, аз гледам резултата от референдума. Нали, когато работим с изборни данни, там нещата са доста точни. Да, ама много хора се чувстват измамени, защото не им беше обяснено за какво гласуват. Така че, ако има опасност за този кабинет, тя идва от Слави Трифонов в комбинация с партия Възраждане, граждански протести, но не и вътре в парламента. И БСП няма изгода от предсрочни избори, защото Корнелия Нинова прави мащабни реформи. И ДПС няма изгода от предсрочни избори, защото не са се саморазправили още с ДОСТ. И Марешки няма изгода от предсрочни избори, защото не е ясно дали ще получи добър резултат. Да, така че в момента партиите, които са в парламента, имат всички основания да поддържат живота на този парламент, поне за 2-3 години, защо не е 4. Много благодаря. Първи коментар на Стойчо Стойчев, политолог, преподавател в Софийския университет Св. Климент Охридски.